българско присъствие в него. Давид Манукян, когато виждате на вашите екрани в червения ъгъл, поредният пловдивчанин, състезател на боксов клуб Тракия Пловдив, срещу Гайдарбеков от Русия. Още една интересна среща се очертава да наблюдаваме, най-малко за това, защото Гайдарбеков е достатъчно титулован боксер, поне от справката, която ми е дадена. Начало на този двубой, още веднъж казвам, Давид Манукян, България, с червения екип в червения ъгъл и Гайдарбеков от Русия в синия. Ще очакваме от Манукян един добър двубой срещу руският му противник. Все още и двамата състезатели се отпукват без някакъв сериозен боксов елемент, без досега активна размяна на удари. Първото предупреждение от срещата е срещу Гайдарбеков за удар на противник с лакет. Веднага след това и Давид Манукян е предупреден за толкова ниско влизане с глава. Прекрасно ляво крушение на Манукян, попаднало право в лицето на руснака, който пък в опита си да спре атаката на българина го дръпна и задържа. Не останало незаблязано от рефера на ринга. Втори хубав удар. В целта пасира Давид Манукян. И отново е предупреден за влизането ниско долу с глава. Много добре играе звука българският боксер в тези начални 3 минути. Много трудна ще бъде задачата на Гайдарбек Абдулаевич Гайдарбеков. Давид Манукян е боксер на Ботев Пловдив, роден на 4 април 1980 година, има средно образование, боксира от 1998 година. Личен треньор му е Данил Русинов. В актива си Манукян има 35 срещи и 29 победи. На международния ринг 5 мача, от които е спечелил 4. Републикански шампион за младежи и републикански шампион за мъже. Това са неговите успехи до сега. Начало на втори рунд между Давид Манукян и Гайдарбеков от Русия. До тук българина можем смело да кажем, че има предимство в резултата. Той обаче явно няма да успее да се пребори лесно с опитен състезател като руснака. Тръгване на тотална размяна на удари Гайдарбеков и в момента виждате отброяват нокдаун на Давид Манукян, след като дясно крушена руснака намери лицето на българският боксер. При ударът е изпръкнала и предпазната гума на Давид Манукян, така че
Срещата ще бъде подновена след секунди. Започва продължението на двубоя. Няма вече какво да губи българския боксер. Той имаше преимущество в първият рунд на тази среща, но активизиралият се Гайдарбеков успя да изравни ситуацията на ринга. Сега задържане от страна на Руснака. Успя да притъпи атаката на Манукян в този момент Гайдарбеков. Странно защо обаче Давид Манукян след тази добра атака не пожела да я развие, а застана в стойка и позволи на противника си да вземе предимството. Нокдаун и за Манукян. Много добре. Успя много бързо да си върне преимуществото в срещата по Ловчанина. Отброи рефера на ринга. Отброи и на Руснака до 8. Край на втори рунд мъжки двубой правят и двамата боксери. Интересно ще бъде тази среща. Няма съмнение. Дано само да издържи физиката на Давид Манукян. Гайдарбеков, казах вече, бащино име Абдулаевич, е роден на 6 октомври 1976 година. Има висше образование. Личен треньор Могамедов. Има 45 международни срещи, 40 победи. Шампион на Русия от 1999 до 2002 година. Второ място от Олимпийските игри в Сидни 2000 година. Все още явно в Русия има тези неща, тези звания. Заслужил майстор на спорта. Започваме третият рунд на двубоя между Давид Манукян и Гайдарбеков, Русия. Атака на Манукян и отново задържана от страна на руския боксер. Успя да притъпи устрема на българина. Отворена ръкавица, показва съдията. Много добро лево круши на Манукян. Отново намерил целта. Но и това е отново нокдаун. Намери по лука в защитата на българина. Гайдарбеков успя да го свали на земята. И сега трябва много да внимава Манукян, защото е в неизгодно положение. Дано не тръгне да рискува да си връща инициативата в този двубой. Позволи да бъде затиснат в ъгъла. Виждаме и кръв по лицето му. Ще се наложи. Намери много добре с ляв прав Гайдарбеков. Върнаше инициативата Манукян. Защо обаче рефера до сега не спря този непозволен клинч на Гайдарбеков, не знам. Отново прекъсване на срещата, именно за да бъде почистена кръвта от лицето на Давид Манукян. Към края на третия рунд, да не издържи физически българинът, за да не бъде прекъснат в боя. Хубав ляв прав влезе отново в Гайдарбеков. Непозволено се пробва да спре устрема на българина. Руският боксер. А Давид Манукян влага всичко от себе си. Виждате, уважаеми дами и господа. В края на третия рунд
И така, начало на четвърти последен рунд, наистина много интересната среща в категория до 75 кг между Давид Манукян, България, и Гайдарбеков, Русия. Двамата съперници си размениха до тук по 2 нокдауна, лицето на Манукян кърви, но публиката в палата номер 10 на планирното градче не може да бъде недоволна от бокса, който наблюдава на фона на другите срещи, които в поне 3/4 от времето си бяха скучни. Тази е безкрайно интересна. Интересно ще бъде накрая да се види броя на ударите, които са се разменили двамата боксери. Сигурен съм, че никак няма да бъдат малко. Отново удар на Гайдарбеков намери лицето на Манукян. Казах ви вече, уважаеми зрители, помните, още от третия рунд Манукян кърви. Няма да бъде изненада, ако реферът реши да прекрати двубоя. Затова и в момента той понамали темпото. Получи още много силен удар в лицето. И реферът изпраща Манукян да получи лекарска помощ. Лекарът